прокуратурата у нас ще поиска нова информация от американските институции във връзка с втория списък санкционирани по закона Магницки. Хранителните стоки за година са поскъпнали с близо една четвърт, сочат официалните данни на Националния статистически институт. Приключи регистрацията на партиите и коалициите за участие в парламентарните избори на 2 април. Здравейте, започват новините в 5 след обед. Аз съм Виктория Петрова. Реакция от прокуратурата по новия списък санкционирани по закона Магницки, който беше оповестен в петък. Държавното обвинение ще поиска информация от всички отговорни институции. Имат ли данни за корупция от страна на санкционираните? От прокуратурата заявиха още, че те отдавна работят по отношение на тези лица, като за някои от тях има повдигнати обвинения. Борбата с корупцията е задача не само на съдебната, но и на изпълнителната и законодателната власт, заявиха от прокуратурата. Вменяването на тази отговорност единствено и само на съдебната власт показва непознаване на Конституцията. Разкриването на престъпленията е от компетентността на органите на МВР и службите за сигурност, които при установяване на данни за престъпление следва да уведомят прокуратурата. От държавното обвинение посочват, че отдавна са предприели всички действия спрямо включените в списъците магнитски българи. Съгласни са, цитирам, с необходимостта от неотложни реформи в областта на върховенството на правото, но и добавят. Историята е показала, че опитите за въздействие и овладяване на съдебната власт водят само и единствено до репресии с дългосрочен ефект, засягащи правата на българските и европейските граждани. На този фон един от санкционираните, Николай Малинов, обясни, че заминава за Москва. Въпреки, че в позицията си прокуратурата напомня, че срещу него има обвинение за шпионаж в полза на Руската федерация. В Русия Малинов сега ще се срещне с външния министър Сергей Лавров. Моите приятели, чиновници, които се занимават с външна политика по 30, 40, 50, 60 години, по-добре знаят. Аз за Магницки нищо не знам. Аз знам, че всички неща, които са написани в тук, са пълни лъжи и измишлетини. Пред BTV, бившият енергиен министър Румен Овчаров, който също попадна в новия списък, уточни, че делото, водено срещу него, не е за корупция, а за безстопанственост и по давност е изтекло. Всички присъди са отменени. Делото продължава само заради моето желание да бъда напълно уневинен. И към прочита на юристите, ефектът от санкциите ще е само на политическата сцена. Оповестен един списък. Никакви доказателства не са предоставени. Ефекта от оповестения списък е чисто политически и като средство за политически натиск по отношение на България. Последствия за попадналите в списъците все пак ще има. Включването в този списък предполага много сериозни банкови санкции. Именно блокирането на банкови средства, кредитни карти. И петимата санкционирани в новия списък вече заявиха пред BTV, че не знаят защо са попаднали в него и не са ощетили държавата с корупционни практики. За BTV новините, Ванина Неткова. Служебното правителство отново ще внесе законопроектите, свързани с правосъдната реформа, с Шенген и с плана за възстановяване. Това ще стане в следващия 49-ти парламент, след изборите на 2 април. Стана ясно от думите на премиера Гълъб Донев. Донев не спомена директно новия списък Магницки, но думите му са неговия първи официален коментар след оповестяването на списъка. Трябва отново да разгледаме и приемем проектите за закони, които ще внесем в 49-то Народно събрание. Тези законопроекти трябва да бъдат осъществени не защото някой ги иска от нас, а защото обществото ни настоява за справедливост. Тези законопроекти са огледало, което ясно отразява приноса на всеки за реформа в съдебната система. Разбира се, в това огледало всеки има правото да се оглежда в зависимост от субективното си усещане за справедливост и корупция. Преди минути приключи срокът за регистрация на предсрочните парламентарни избори на 2 април. Имаше ли емоции в последните часове и колко партии и коалиции се записаха за участие на вота? Въпрос към Десислава Ризова, която е пред Централната избирателна комисия. Здравей, Деси!
Добър ден от Централната избирателна комисия. Наистина имаше емоции и в последния ден имаше и регистрирани. Вече е ясен окончателния брой на партиите и коалициите, които ще се явят на изборите. Това са 17 партии и 7 коалиции. Това всъщност е спад в сравнение с предишните избори. На последните избори, на които гласувахме, те формациите, които общо се явиха, бяха 28, а сега са 24. Въпреки това, окончателният брой може да се промени, защото партиите, които са подали документите си в последния момент, не са проверени и ЦИК може да отмени тяхната регистрация, ако не отговарят на някое от изискванията, например брой внесени подписи или внесен депозит за участие във вота. Как обаче мина последния ден на регистрацията, вижте. Коалицията ГЕРБ-СДС внесе 9999 подписа в последния ден и с ясни намерения и заявки. С нагласата, амбициите и очакването да сме първа политическа формация, както показват и социологическите изследвания, но с надежда разликата между първа и втора да бъде по-голяма, за да се улесни съставянето на редовно правителство, от което България има нужда. Кризите и бурите са във всички сектори, казаха от ГЕРБ, и изразиха притеснение за бъдещото управление. Най-важно е България да излезе от циклите на политическа парализа, в които е последните две години. Единствената ми забележка, ако имам право на такава връзка с коалиционната формация ДБПП, е, че предвид участието на потенциален партньор като Демократична България в тая коалиция, това сигурно затормозява шансовете за сформиране на ново правителство. Надявам се, не ги правим невъзможно. ГЕРБ беше последната от парламентарно представените формации, която подаде документи за регистрация и равносметката на ЦИК. Днес изтича срока за регистрация на партии и коалиции в 17 часа, а до 28 февруари в районните избирателни комисии могат да се регистрират кандидатските листи на регистрираните партии и коалиции за участие в избори. Кога ще теглим жребия за номерата? На 1 март. А на 3 март започва и предизборната кампания. Наистина предизборната кампания започва на 3 март, националния празник на България, а завършва с ден за размисъл, който пък се пада на 1 април, денят на шегата, а на 2 април са изборите. Десислава Ризова, благодарим ти. Парламент с 6 политически сили в него, ако предсрочните избори бяха сега, това показват данните от проучване на Тренд, възложено и финансирано от вестник 24 часа. То е направено сред 1003 пълнолетни граждани по метода на пряко полустандартизирано интервю в периода 4-11 февруари. Сред заявилите, че ще гласуват на предстоящите парламентарни избори, ГЕРБ-СДС са на първо място с 25,6% подкрепа. Обединението Продължаваме промяната и Демократична България получават 24,8% подкрепа и се нареждат на втора позиция. Следват ДПС с 12,8%, Възраждане с почти 12%, БСП с близо 9%, Български възход с 4%. Има такъв народ са под прага. От Тренд уточняват, че резултатите не отчитат втория списък с санкционирани лица по закона Магнитски. Данните, които ви предоставихме, са от проучване на Тренд, възложено и финансирано 24 часа, направено сред 1003 пълнолетни граждани по метода на пряко полустандартизирано интервю в периода 4-11 февруари. Сега към водещото от света. Европа забранява износа на жизнено важни стоки и съоръжения за руската икономика. Това се съдържа в новия 10-ти пакет санкции срещу Русия заради войната в Украина. Какво точно се забранява към кореспондента ни за европейските институции? Десислава Минчева, здравей, Деси! Вики, добър ден! Ами на първо място се забранява износът на технологии, които Русия не може да си достави от трети страни. Забранява се износът на електронни устройства за руско въоръжение, в това число за безпилотни самолети, за хеликоптери, за ракети. Добавят се имената на десетки военни и политически лидери към списъка на санкционираните руски граждани. Сериозно внимание се обръща и на начините да се избегне заобикаляне на санкциите. Подробно ще бъдат анализирани опитите на руски олигарси да се освободят от имуществото си, за да се избегнат санкциите. Ще бъдат анализирани подробно и замразените авуари на Руската Централна банка, както и евентуалното им използване за възстановяването на Украина. На ход сега са 27-те държави членки на Европейския съюз, за да дадат зелена светлина на този пакет санкции. Вижте!
Призовавам държавите членки бързо да приемат този нов пакет от санкции. Целта е заедно с партньорите ни от G7 да наложим нови значителни санкции до 24 февруари, точно една година след като Путин започна имперска война. Военната помощ за Украина продължава, това стана ясно и на завършилата днес двудневна среща на министрите на отбраната на страните членки на НАТО. Без изненада няма конкретни решения за доставка на изтребители, за каквито Украина настояваше. Същевременно обаче държавите членки на НАТО вече обсъждат увеличаване на разходите за отбрана и преминаване над бариерата от 2% от брутния вътрешен продукт. Десислава Минчева, благодарим ти. Броят на жертвите от земетресенията в Турция и Сирия достигна 40 000 души. Над 106 000 са ранените. По данни на Световната здравна организация, в момента повече от 26 милиона в двете страни се нуждаят от хуманитарна помощ. Спасителните екипи в Турция продължават да откриват оцелели под развалините. След 226 часа в Кахраман, Мараш, извадиха 74-годишната Джемиле, а 4 часа по-рано и 42-годишната Мелике. Сред спасените днес е и 77-годишната Фатме от град Адиаман, както и още една жена в Хатай. Нови кадри от наблюдателни камери показват първите моменти на трусове и срутването на сградите. Настанените във временни лагери в Турция са над 1,5 милиона. А сега към ситуацията в Румъния, където вчера беше регистрирано земетресение с магнитуд 5,7 по скалата на Рихтер. Трусът беше усетен и в България. Каква е обстановката в момента и има ли щети? Включваме Габриела Кирамечийска, оператора Константин Димитров. Здравейте, колеги! Здравейте! Град Търбожил е само на 7 км от епицентъра на земетресението с магнитуд от 5,7 по Рихтер. Това, което можем да кажем е, че сериозни щети в града към момента няма. Нашият екип успя да забележи на места пропукани мазилки, също така и част от падаща боя по сградите. Всъщност най-пострадалата сграда тук в Търбожил е кметството. Паднали са керамиди върху колите, които са били на паркинга отпред. Постройката е пропукана. Паднали са и комините на кметството. Вече втори ден кметството е заградено с обезопасителни ленти, за да не минават хора от тук, тъй като все още има опасност да паднат неща от покрива на сградата. Това, което нашият екип разбра, че всъщност след земетресението с магнитуд от 5,7 по Рихтер има 13 вторични труса. Те са с магнитуд от 2,4 до 4,2 по Рихтер, като последното е регистрирано в 3 часа сутринта. Габриела Кирамечийска, благодарим ти. Забавяне на темпа, с който се повишават на годишна база цените у нас, но по-голямо поскъпване на месечна основа през януари в сравнение с декември, това показват данните на Националния статистически институт. През януари поскъпването е 16,4% в сравнение с януари миналата година. Това е с 0,5 процентен пункт по-малко спрямо годишната инфлация, отчетена през декември. На месечна база обаче има ръст на потребителските цени с 1,1% спрямо последния месец на миналата година, когато инфлацията е 0,9%. Увеличение се наблюдава в цените на транспорта, услугите, здравеопазването и отново хранителните продукти. Поевтиняване има само при облеклото, обувките, развлеченията и културата. За година спрямо януари 2022 хранителните стоки са поскъпнали средно с 24,5%. Сочат още официалните данни на Националния статистически институт. От 13 до 17 февруари в Нов български университет се провежда 10-то юбилейно издание на студентското състезание Рекламна академия. Това е иновативен формат, фокусиран върху връзката между висшето образование и бизнеса. По време на академията студентите реализират проекти от областта на рекламната комуникация. Ментори на младите таланти са доказани експерти, представители на компании, рекламодатели и на комуникационни агенции в България.
Рекламна академия е тристранен проект на Нов български университет, Българската асоциация на рекламодателите и Българската асоциация на комуникационните агенции. Тази година той преминава под мотото «Практиката е най-добрият учител». И също може би трудността е да преминем от това, което са прочели, в практическата му приложимост. За да могат те, когато дойде време да стават част от нашата индустрия, да дойдат първо по-уверени, второ по-спокойни и трето да са наясно със себе си какво искат, защо го искат и как ще го постигнат. След малко започва Лице в лице, акцентите от Цветанка Ризова. Здравей, Цвети! Здравей, Вики! Ще ми гостува Асен Василев. Какво очаква от коалирането на Продължаваме промяната и Демократична България? Разговор за списъка Магницки, газовите обвинения на прокуратурата и реформите, които предстоят. В студиото ще дойде Татяна Дончева. Възможно ли е правосъдната реформа да взриви и следващия парламент, а новото ляво обединение да воюва с БСП? Благодарим ти, Цвети, очакваме те още новини в 19. Останете с BTV.